в този клуб ще се събираме и ще си говорим за неща като история на мореплаването, история на корабостроението, ще си говорим за неща като известните дизайнери на яхти в историята и на кораби. Ще си говорим за това защо един кораб е построен по определен начин и какво той печели. Ще си говорим за големи пътешествия, които са били организирани в историята и са стигали до някакъв край. Ще си говорим за неща като изкуство, свързано с морето и с морската романтика. Примерно ще обсъждаме картини на големи художници, които са били хора влюбени в мореплаването, във водата. Ще си говорим за филми, ще си прожектираме такива, ще си пускаме музика, така свързана на някои от най-големите композитори в историята, които са на класическа музика и не само, които са били мореплаватели. Също така ще канем хора като Statis. We are going to invite people like Statis with us, who is actually the club's one of the first members. I'm already a member of the club. Okay. He's also an honorable member. I'm proud of that. Yep. Thank you very much for joining us. I hope to have you with us in Sofia, so that apart from having lectures like the ones that you already have on sailing, on theory and practice of sailing, where you can tell them actually where they can find you. Maybe we can arrange something with wind and water so that we can do it under our domain as well. It's easy, yeah. My pleasure. Yeah. But apart from the purely sailing and sporting regatta aspects of the maritime affairs, we're going to invite people like Statis to talk to us about his experiences at sea, about how he fell in love with the seas and with the going across oceans and seas. And he's going to some presentations with videos with so. Yeah, he's going to probably and hopefully he's going to show us photos and videos of regattas he has taken part of. Atlantic Passage. For example, Atlantic Passage. He would also tell us how things are in Greece, history of Greece maritime, for example. And Statis is just like a very good example, but we are going to have people from like where international sailors and people who deal with maritime and with shipbuilding, but we are also going to have, I'm going to continue in Bulgaria. Yes. И също така ще имаме и много българи, които по един или друг начин вие не сте имали възможност да се запознаете с това, те с какво се занимават, какво са дали за мореплаването и ветроходството в България. Но те ще бъдат поканени при нас и ще могат да ни представят техния опит, през какво са минали и така нататък, какво са постигнали, как виждат развитието на мореплаването и в бъдеще. Други неща, за които ще си говорим, това ще бъдат друго нещо, което ще правим като всеки един клуб, ние ще бъдем приятели в него, ще си помагаме. Представям си поне първоначалните наши събирания, ще минават по последния начин. Първо ще има някаква лекция или ще има някаква презентация, ще си говорим по някаква тема, която ще бъде предварително известна, така че вие да знаете дали да ви доставя удоволствие или не. И след това вечерта ще продължава, ще бъдем винаги на някое приятно място, което предразполага. Затова след това вечерта ще продължава като социална вечер, където хората ще могат да се смесят, да пият по питие, да си говорят за море и не само. Просто да превърнем вечерите на клуба в един приятен момент от седмицата или от месеца, зависимост кога можете да дойдете. Други неща, които ще правим е, че ние помежду ще се организираме за плавания. Когато някой като Пламен, примерно, на който техният екип от 4 или 5 човека стабилни мореходци, които идват тук в Гърция и бият гърците на техния спорт, в регати, когато на тях не трябват хора, които да се включат в тях, в техните редици. Примерно Пламен ще може да обяви пред нас всички останали, че такива хора ни трябват и вие ще могат да си говорите с него и да решите как могат да процедирате нататък. Също така, когато от Вятър и вода имат нови инициативи, свързани с флотилии, свързани с плавания, с детски лагери, с клуба, който и те ще и ние ще формираме като Вятър и вода, който ще бъде посветен вече единствено по-скоро основно на спорта ветроходство, което е инициатива на другия Добри.
те ще могат да представят пред нас с какво се занимават, с какво вие може да помогнете, как може да се включите в тяхната дейност. Тоест, то ще бъде като едно място, където ние ще се организираме и ще си говорим за това как можем да бъдем по-близко до морето. Не само единствено автоматична гледна точка, но също така да се организираме за някакви дейности. Друго нещо, което пропуснах да кажа е, че също ще има фокус, който ще бъде, няма да бъде основен, но ще го има и това нещо. Ще има фокус върху дълбоководното гмуркане. Ще канем хора, които се занимават с водолази, които са с опит от цял свят, които са в гмуркат се, за да изследват останки на кораби, пък изривяват някакви неща в Норвегия по разни ледници, свързани с нефтената индустрия и така нататък. Тоест, ще има и такъв фокус в клуба, за който ще си говорим. Значи, по принцип, като всеки клуб, той ще има известен ексклюзивитет в него. Тоест няма да може всеки да участва. Като всеки клуб ние трябва да формираме някаква група от хора, които сме си приятели, които също така сме полезни за каузата на клуба, която е да пропагандираме морето и морската романтика, нещо, което в България за сега на нас не липсва. А пък ние сме морска държава, имаме си море, освен това Егейско море, което е толкова хубаво, ние на няколко часа от София. Едно от целите на клуба ще бъде чрез медии, чрез нашите собствени сили на членовете на клуба, да направим така, че хората в България да знаят повече за мореплаването, за това, че той е каква романтика носи, какво значи история на мореплаването и така нататък. Другото условие за участие в клуба ще бъде, че ще трябва да сте готови да дадете нещо от себе си за клуба. Примерно, даваме просто пример, един път в годината да участвате в подготовката на някои от лекциите или в някои от събитията, които организираме. Просто да сте готови да сте проактивни членове на този клуб. Той ще бъде нашия клуб, нашето семейство. Там ще бъдем приятели, ще се съберем за това. Значи, просто за да ви дам представа какво става въпрос, аз знам, че огромната част от вас, това, с което се занимава този клуб, няма да ви бъде интересно. Това ми е пределно. Хората са различни, имат различни интереси, нямат време и така нататък. Могат да участвате в други клубове, може морето пък да не ви харесва. Поради някаква причина много от вас са за първи път на море, аз за първи път бях на яхта, т.е. на такъв плавателен съд. Преди 2 месеца с вятър и вода на Калипсо, с Марко и с Добри. Плавахме в Егейско море. На мен морето ми хареса и ето ме тук 2 месеца по-късно ще организирам клуб. Но много от вас темите, които ще бъдат в клуба, няма да бъдат интересни. Това ще просто да мина през нещата, за които ще си говорим и да разберете за какво става на въпрос. Значи, примерно, едно от нещата, за които ще си говорим, ще бъде изкуство. Една примерна вечер може да бъде концентрирана върху творчеството на един художник. Примерно, ще дам един пример на един мой любим английски художник. Аз съм бил в Англия много време. Там съм ходил по галерии и той ми е любимият техен художник. Той се казва Джозеф Мауърд Уилямс Търнс. Търнър. Грешка да объркам до година си художник. Значи Търнър е творил 19 век. Картините му са много по-различни от всичко останало, което е било правилно тогава, защото те са били много силни и различни от това, което са представяли. Значи, той се вори в изкуствознанието като един от хората, които е тези, които са дали началото на импресионизма, т.е. на съвременните движения и течения в изкуствата, в изобразителните изкуства и така нататък. Значи, примерно едно от неговите картини се казва Снежна буря. Снежна буря представлява един параход, който е хванат в една буря. Той е във вихъра на бурята и не може да влезе в пристанището там. Картината е много красива, много силна. Тя е един от най-добрите опити да се представи да се представят природните стихии по начина, по който той ги е представил. Значи Търнър, за да нарисува тази картина, това е един от известните моменти в живота му.
той е накарал моряците на друг кораб да го завържат за мачтата на един кораб, за да може той, независимо какво стане, дали кораба ще потъне или те ще оцелеят, той да остане в бурята, завързан за мачтата и да види точно какво представлява една буря от началото и до края, в целия драматизъм. Например, едно от нещата, за които ще говорим, ще бъде изкуство. И това е един пример за потенциална тема на едно от лекциите на клуба. Друго нещо, за което може да си говорим, това е история на мореплаването. Значи, нашето лого, което може да видите тук на нашите тениски, на мене, на тениската на Статис, на Цецо, представлява един кораб, който е с три мачти. Три мачти, той има три реда платна. Това корабче, което е в логото на клуба Ветроморски, това е клипър. Оттам сме взели идеята, когато сме правили. Значи клипърите са, вие може би сте чували за този тип кораби. Те са били от най-доброто, което човечеството е измислило към момента, в който са били представени. Те са били най-бързите, най-грациозните кораби, които са прескосвали морете, океани, страшно бързо. И те са след клипърите, следващото нещо, което следва, вече навлизат параходите, навлизат двигателите и всъщност това бележи един вид края на сериозното корабостроение с такава комерциална цел. Клипъри. Друга част от логото, която може да видите тук, това е цвета на логото. Просто да ви кажа няколко думи за това, за лицето на клуба, който е едно от малките неща, които може да видите на този етап. Цвета на морето е избран, на логото е избран така, защото това е всъщност цвета на морето на първото ми плаване с вятър и вода, когато с една яхта на име Калипсо обиколихме остров Тасос, избяхме много красиви моменти, беше много силно, всички, които се върнахме от тая лодка, съм сигурен, че няма да го запомним това плаване. Значи, този цвят беше цвета на морето в един залив, който се казва, не съм сигурен дали се казва Мраморния залив. Салиара. Той с мраморната кариера. Да, Салиера. Салиара. Просто там поради това, че там има мрамор и поради там другите фактори, които са намесени, морето има някакъв по-особен такъв цвят, който аз съм сигурен, почти напълно убеден, че много малко други места в света може да ги видите. И просто искам да ви го кажа това като един пример за нещо, което остава в вас след плаването. Това са неща, които не може да ги видите на други места и те се запомнят. Друга от темите на клуба, за който ще говорим, това ще бъде история на мореплаването. Значи, нашето лого на Ветроморски, така се казва клуба, на Ветроморски, то беше вдъхновено. Аз реших, че то ще бъде такова, когато намерих една книга в Националната ни библиотека в София, която се казва The Wind Commands. The Wind Commands е книга на един университетски преподавател, който с жена се обикаля в рамките на 10 години всички големи световни библиотеки. В Ирландия, в Англия, в Щатите, в Япония, във всички държави, които имат мореплавателна традиция и изготвя едно подробно описание на история на мореплаването в Тихия океан. Включително от най-древни времена, когато с салове балси са прекосявали хиляди километри. Включително след това големите пришествия на мореплавци, като примерно капитан Кук, за който сте чували, и други големи капитани и мореплаватели, които са се прославили с това, че са откривали нови морета, правили са открития и правили са неща, като знаете за какво става на въпрос. Големите мореплаватели в историята. Тази книга представлява един такъв детайлен и подробен разказ за това как се е развило мореплаването, за това как се развили хората, за това как хората са разбирали морето, състоянието и така нататък. Който искам да ви дам като пример за едно от темите, които ще бъде на клуба. Така, значи, клубът ще се формира в рамките на следващите 2 месеца. Това, което мога да направите сега, е интересна темата на някои от вас. Това, което може да направите, са някои неща. Значи, първо сайта на клуба е vetromorski.org. Вие ще разберете, аз ще пиша във Facebook групата, как се казва, за да може да влезете. Там
когато стартираме с сайта, сега ще намерите имейл и телефон, по който може да се свържете с мен, ако проявявате интерес. Ще се срещнем, ще говорим, ще се разберем, ще ви дам повече детайли за клуба и така нататък, ще ви разкажа повече детайли. Другото място, където може да намерите повече информация, това е Facebook, където може да ме намерите да намерите като приятел. С повечето от вас вече се познаваме. Също така, към клуба Ветроморски има и блог, който е онлайн и активен, той се казва vetromorski.com. Там аз и още няколко човека пускаме истории, свързани с мореплаването, всички тези неща, за които вече ви казах. Неща свързани с изкуство, записи на наши яхтени пътешествия с приятели, водаи, с някакви други истории, интересни и така нататък. Тоест, ако темата ви е интересна и се чуете всъщност какво става на въпрос, може да влезете там и да видите всъщност в виртуалното пространство повече за темите, които ще обсъждаме по време на срещите на клуба. Така, значи, горе-долу приключих, най-накрая, и само ще ви кажа, че тази вечер нещо организационно, не съм сигурен дали тук се разбра от всички, но то вече е свързано с Вятър и вода и с нашата усилия. Значи мислим си да направим едно събиране пред яхтите. Едно събиране пред яхтите, където се на попитие, ще има музика, ще се съберем на гея точно пред самите гърби на яхтите. Предполагам, не знам, когато се съберем, значи сега колко ще съберем. Да, добре. Добре, значи ние, когато се нахраним от бодраси, там ще направим останче, ще донесем нашия алкохол и нашите чашки от нашата яхта, ще донесем музиката, ще я пуснем и сте добре дошли да дойдем там и си скараме една хубава вечер на Кея. А след тази вечер, след като отиваме по някаква диета и си прекараме хубаво, после може да отидем тук в Ливно в някои заведения, в някоя дискотека, днеска е петък вечер и да си направим една хубава вечер, която продължава така с малко танци, още питиета и така нататък. Благодаря ви за